Нет, это не малки паттонсы. Совсем-совсем малкочки. Сладочки. Тая част на реката съм за първи път. Много ми харесва. Видите ме да? Как са хубав. Другия път ще им донеса някакъв хляб на тия патънца. По тая река, като се разхождам, защото ме е най-хубаво. Тук е единственото място, където ходя бос. Страхотен масаж за моите хубави кръченца. Абсолютно много готино. Ух, браво. Просто невероятно готино. Часа е един, продължавам още малко и отивам да спим. Вечера карам в 9 часа за Берлин.